Сега искам да представя господин Климент Робев, който ще ни даде малко повече информация за предизвикателствата при инвестиция в жилищен имот. Заповядай, Климент. Здравейте и от мен. За мен е чест и привилегия да бъда днес тук сред вас. Темата, която ще засегнем, е недвижимия имот като инвестиция. Ще поговорим и за предизвикателствата пред пазара на жилищни имоти. И в последствие ще ви разкажа за един инвестиционен подход, който до голяма степен улеснява инвеститор, особено в контекста на днешните времена. Всеки, който е закупил недвижим имот през последното десетилетие, с голяма доза на вероятност е реализирал успешна сделка, считано към днешна дата. Затова ви предлагам да започнем така. Когато имаме продължителен възходящ пазар, обикновено това води до нарастване на броя на неинформираните оптимисти. Това са хора, които просто са закупили даден имот, евентуално са го дали под наем, а цялата останала част от работата е свършена от пазара. Но както знаем, пазарът е цикличен. И рано или късно ще наблюдаваме корекция на цените. Когато това се случи, ще нарасне броят на информираните песимисти. Те ще започнат да обвиняват банките, политиците, икономиката. Ако приемем, че пазарът продължава да пада, ще достигнем до дъното, фазата на отчаяние, където една част от инвеститорите ще бъдат принудени от обстоятелствата да продадат своя имот, а останалата част просто ще искат да излезнат от неуспешната си инвестиция. В последствие пазара ще се възстанови и отново ще премине към фаза на растеж. Сега, нека да се върнем към настоящето и да разгледаме основните предизвикателства, които са надвиснали върху пазара на жилищни имоти към момента. Обръщам ви внимание на следната класация на Найт Франк, която изразява изменението на 107 на жилищните имоти в 107 от най-големите градове по света за периода второ тримесечие на 22 година, второ тримесечие на 23 година. Улеснявам ви, София е на 9-то място с годишен ръст от 8,8%. Но по-интересно е какво се случва в дъното на класацията. В нея може да видим градове като Стокхолм, Хелзинки, Амстердам, Франкфурт, Копенхаген. Това са градове, които отчитат спад на цените на жилищните имоти между 9 и 14%. И забележете, за 12 месеца. Подготвяйки се за събитието, исках да видя какво е предшествало този спад. И попаднах на следната статистика на Евростат. За периода 2021 година, 2022 година, жилищният пазар в Дания е отчел спад на броя сделки с 31%. За справка, в Финландия и в Нидерландия този спад е 16%. И тук бих искал да ви покажа първото предизвикателство пред пазара към момента според мен. Няма как да има устойчив и дългосрочен ръст на цените при слаба динамика на пазара. От гледна точка на инфлацията, всеки, който е закупил жилищен имот в София, през последните години е постигнал чудесен инфлационен хедж. Да, ето това е графика, която изразява три величини. Общият индекс на цените на жилищата, инфлацията и инфлационно коригирания общ индекс. Тоест, той се равнява на разликата между първите две. Да, за последните 3 месечия инфлационно коригираният общ индекс е на негативна територия и това е така, защото темпа на инфлация беше по-висок спрямо темпа на растеж на цените на жилищни имоти в София. Но, ако добавим дохода от наем, който в София варира между 3 и 4%, то ние категорично сме постигнали чудесен хедж. Нека да видим обаче какви са очакванията за инфлацията през следващата година. Според Европейската комисия, инфлацията ще се забави до 4,2%. Международният валутен фонд залага на средногодишна инфлация от 3%.
А Световната банка прогнозира инфлация от 5,6%. Дори да не се сбъднат тези оптимистични очаквания, то аз бих искал да обърна внимание, че инфлацията не може да бъде вечен катализатор за растеж на цените. Тази стойност представлява съотношението между броя ипотеки и броя сделки за трето тримесечие на настоящата година в град София, съгласно данните на Агенцията по вписванията. А според The Global Economy, България е с най-ниски средни лихвени равнища по ипотечни кредити към момента, измежду държави като Франция, Германия, САЩ и Великобритания, и е единствената, която не е предприела повишение. За справка може да видите какво се е случило в САЩ, каква е била лихвата преди една година и съответно преди едно тримесечие. Там тенденцията е в посока нагоре. Ако обаче тук видим същата тенденция и последваме техния пример, това неиминуемо ще окаже някакъв натиск върху пазара. Затова това е и третото предизвикателство. Натиск върху пазара при предстоящо повишаване на лихвите по ипотечни кредити. Това е най-болезният слайд за мен, търсене и предлагане, и тук го разглеждаме в контекста на строителна активност и демография. Строителната активност няма да влизаме в дълбочина, но за всички е ясно, построиха се цели нови квартали в София през последните години, а строителните кранове са навсякъде около нас. И това е прекрасно. Града се развива, но проблемът е в демографията. И той наистина е сериозен проблем. Може би е най-големият проблем на България в момента. Защо? За последните 12 години страната ни е загубила 1 милион и 57 хиляди души. Или 14,1% от населението. Според ООН, населението на България ще се стопи с още 25% до 2050 година. Да, знам, София не е България, но ако разчитаме на механичния приръст, няма как да очакваме чудеса. Всеки, който е дошъл, той вече го е направил. От обезлюдените места на България няма как да очакваме нови хора да дойдат. Затова това, което ни остава, е да разчитаме на естествения приръст. Според данни на НСИ, ситуацията е следната. Отново сме на негативна територия. Не ме разбирайте погрешно, търсене за имотите ще има винаги. Те са реален актив, който задоволява базова житейска потребност. Търсенето обаче ще бъде все повече в контекста на качество. Но няма как да подмина демографията като предизвикателство пред пазара и затова това е именно четвъртото предизвикателство – трудно обратим демографски срив в страната. Колкото повече един инвестиционен актив повишава своята цена, толкова по-рисков става той за бъдещите му инвеститори. И в контекста на настоящия пазар бих искал да ви представя един кратък, но добре работещ инвестиционен подход, който минимизира случайността, но същевременно с това ни дава нужния фокус като инвеститори. Първата стъпка на този инвестиционен подход е личния контекст. Винаги всичко започва с това. Ние като инвеститори трябва да имаме отговор на въпроса. Защо искам да инвестирам? Да се защита от инфлацията, да паркирам едни пари, да изграда портфолио от имоти или да оставя наследство на моите деца. Друг важен въпрос е, с какво време аз разполагам като инвеститор? И отговорът на този въпрос ни насочва към втората точка, а именно избор на стратегия. Изборът на стратегия е функция както от нашето време, но също така от ресурсите, с които разполагаме и нашите цели като инвеститори. Идеята е да изберем оптималната стратегия за нас и в последствие да намерим подходящият имот за нея. Изход от инвестицията. Това не е последната точка, но тя е изключително важна и ние трябва да сме наясно с нея много преди да сме закупили имот. Защото тя ни дава информация
кои са нашите бъдещи купувачи. И ние като инвеститори трябва да извършваме нашите дейности, мислейки за тях. Защо? Защото тук гоним ликвидност на инвестицията. Да можем максимално бързо да продадем имота, в случай, че нещо се обърка или просто имаме необходимост от парични средства. С или без брокер. Ако е с посредствен брокер, по-добре без. Но, ако сме бюджетирали този разход, ако сме инвеститори, които сме по-скоро пасивно насочени към инвестициите, т.е. нямаме необходимото време за това, добър брокер може да е много ценен. За мен е важно, ако говорим за инвестиция в имот, този брокер също да инвестира в имоти. Също така е важно, още в самото начало на нашата съвместна работа, да поеме конкретни ангажименти към нас, към конкретния клиент, разбира се, и да дава регулярна обратна връзка. В случай, че това не се случва или че нещо с нашата работа не е окей, ние трябва да можем много бързо да го сменим с някой друг. Или изобщо да сменим стратегията. Инвестиционна цена. Това е цената, на която ни излиза сметката. Тя няма абсолютно нищо общо с офертната цена. И в 99% от случаите даже тя е много по-ниска. Така че да имаме шанс ние да закупим инвестиционен имот, който да отговаря на нашите инвестиционни критерии, имаме един важен ангажимент и той е свързан с това да правим оферти. Колкото повече оферти правим към продавачите, толкова по-голям шанс имаме това да се случи. Когато обаче много е важно офертата да бъде поднесена интелигентно, с поемане на конкретни ангажименти от наша страна и най-добре в писмен вид. И завършвам с най-популярния лозунг сред хората, занимаващи се с недвижими имоти, а именно локация, локация, локация. Не. Сметки, здрав разум и финансова логика. Благодаря ви за вниманието и ви желая попътен вятър в имотните инвестиции.